Как да изпратиш пратка с BoxNow бързо, ефтино и без опашки? Ако си физическо лице, ето как да изпратиш пратка. Влизаш в сайта на BoxNow или през мобилното приложение и избираш опцията "Изпрати пратка". Посочи размера на пратката, въведи твоите лични данни и тези на получателя и избери автомат, до който искаш пратката да бъде доставена на получателя. Плащането се случва онлайн, след което получаваш номер на пратката, необходим за поставянето й в автомат на BoxNow. При опаковането на пратката си принтираш и залепваш товарителницата върху нея или пишеш номера й директно върху опаковката. Отиваш до най-удобния автомат за теб, попълваш номера на пратката и вратичката се отваря. Поставяш пратката вътре и затваряш вратичката. На boxnow.bg/track или в профила си в нашия ап можеш да следиш статуса на пратките си. Получателят ще бъде известен с съобщение и имейл, когато пратката му е доставена.